съм професор Николай Овчаров. Човекът, който от 22 години проучва това свещено и тайнствено място, наречено Перперикон. Неговата история започва преди 7500 години. Тук са идвали хора като Александър Велики и Гай Октавий. Виждаме най-голямата църква от ранохристиянския период, но това е само страница от дългата история на Перперикон, книгата, която продължаваме да четем.